Пореден шок за привържениците на Спартак Варна, които дълги години водят борба клубът им да си върне спортните бази и са съвсем близо до успех. На какво се дължат този път неволите им? Вижте. Заради разширение на основен булевард, който минава покрай стадион Спартак, се налага част от прилежащите площи на съоръжението да бъдат отнети. Преди месец обаче феновете получават следното обещание. Нито една седалка няма да бъде бутната от трибуната. Въпреки обещанията обаче преди дни, работници започват да рушат част от едната трибуна на стадион Спартак. Феновете стопират случващото се. Смятат, че все пак трибуната ще бъде засегната и търсят среща с местната власт. Да бъде издигната за сметка на това една трибуна, която да покрие приблизително този брой седящи места, само че да е английски тип, точно зад вратата. Нашия ангажимент е да запазим, без да намаляваме капацитета на седящите места на стадион Спартак. Все още се обсъжда как да бъде решен проблемът. Феновете продължават да очакват и да бъде официализирано обещанието на премиера Бойко Борисов за връщането на базата на клуба. В края на март или първите дни на април месец трябва да има втора общинска сесия. Всичко това се случва месеци след като държавата гарантира отпускането на 1 000 000 лева за ремонт на спортното съоръжение.